Всички човешки банки ще фалират. Животът на хората ще се обезсмисли. Затова Христос казва: събирайте съкровищата си в небето, дето крадец не влиза, нито молец разяжда, нито ръжда разваля. Те не знаят, че ще дойде ден, когато парите ще се обезценят толкова много, че с милиони не ще могат да си приготвят един обяд. Европейските народи ще оголеят, ще изгубят силата си, ще настане глад по земята. Кокошки, пуйки, агнета, прасета ще намалеят, почти ще изчезнат. Не само това, но и хлябът ще намалее. Ще се дава дневно по 200-300 грама на човек. Може да се случи и да гладувате 2-3 дни. Животът ще стане непоносим. Страданията ще обърнат хората към Бога. Няма да остане страдание, което човечеството да не изпита. Духовните хора ще се приспособят веднага към новите условия.